Здравейте, казвам се Маргарита Плинер, доктор съм на биологичните науки. Работя в областта на молекулярната генетика, ръководя научно-изследователска група в един от широко известните в световен мащаб и успешен институт, научно-изследователският институт Вайцман в Израел. С Кабала се сблъсках за първи път преди повече от 10 години. Има такъв английски философ и поет, който пише до своята любима през 17 век. Ако всичко, абсолютно всичко в природата се състои само и единствено от атоми и молекули, които имат своето неумолимо движение, то как така се получава, че ти си тъй прекрасна, а аз съм толкова влюбен? Това поставя въпроса за съществуването на чувственост и на разум във Вселената. Има ли смисъл живота? Има ли цел? Защото ако няма живота смисъл, ако няма цел, то се обезсмисля и наличието на разумност и на чувственост на самата материя. Винаги, когато съм посещавала по време на експедиции места в света, където не е стъпвал човешки крак, това са така наречените девствени места, ми е впечатлявала абсолютната хармония, пълното равновесие, което съществува по тези места. Не е задължително да бъдеш учен, за да можеш да усетиш тази хармония по тези места. Това е едно место, което се отличава напълно от този цивилизован свят, който създадахме ние, разумните хора. От една страна, пълното равновесие, интегралност, взаимосвързаност на всички нива. Знаете, че дивите животни не боледуват от болести. Не се налага да се пръскат с хербициди или да се подхранва почвата по тези места. Тази взаимозависимост и взаимно надграждане на тези природни кътчета от една страна и от друга страна отчуждението, проблематичните отношения между нас хората, воинствените, агресивността между отделни групи от хора или между даже двама човека, които живеят под един покрив. Този пълен контраст на тези две природи сякаш задава въпроса: какъв е корена? По какви закони ние хората се движим? Кабала е много древна наука. Тя изучава законите в природата и законите, по които се развива човека. Изучавайки тези закони, ние ще можем да бъдем и здрави. Ние ще можем да постигнем тази хармония чрез спазването, чрез уподобяването на тези закони. Желая успех на всеки един, който е решил да тръгне по пътя на Кабала. Много учени в света са изучавали. Нютон, Питагор, Хю Еверет, много мъдреци, писатели, поети, Гьоте, Бердяев, Пушкин, Булгаков са изучавали Кабала. Желая ви успех в изучаването и в прилагането в живота на тази наука, която е наука за човешките взаимоотношения, за равновесието между нас, за щастието и хармонията, законите, причинността, които пораждат или страданието, или щастието, или хармонията, или пълната разруха. Желая ви успех!